Аз завърших 1984 година художествена академия и като всеки млад художник, пък и времената бяха малко по-различни. Бях решил да остана в София, съответно академията, да стана преподавател в академията. Явих се там на конкурс, не ми стана играта. И накрая така ми писна, че се прибрах в Пловдив. Попаднах в групата, Митю беше председател и Митю разпореди ако могат да ми помогнат жилфонд, да ми дадат някакво помещение и получих. За първ път в живота си имах ателие. Участвах в една-две изложби, те ми обърнаха внимание и лека по лека сядах на тяхната маса в Стария град. Но те бяха едни много дисциплинирани. И Митю, и Слона. Йони, голям артист, много можещ човек, монументалист, живописец. Той не присъстваше на тези събирания. Той беше по-стегнат. Не, че онези не са били двамата, особено Слона беше. Първо аз много години бях повлиян от него. Той толкова много ми харесваше, че ни... Даже сега тази изложба, която Моника ме е поканила, правя 5 колажа правя. Всъщност той Слона, всички знаят, че той работеше и използваше колажа като изразно средство. Това ще бъде някакъв диалог, неосъществен диалог. Даже се страхувам, че мога да залитна и да заприличам някъде, но няма значение. Пък и така да стане, той ще ме прости. Или пък ще се усмихне, ще се дръпне брадата. Имаше един такъв жест. Имаше една приемственост. Това да седнеш с Слона на една маса, макар че го чувствах много голям, като младеж, така говореше понякога, казват, че бил мълчалив. С мен е говорил. Не го помня като мълчалив човек. Няма ги и тези места, където се събирах, както едно време се събирахме 5, 6, 7, 8 човека, с Васил Стоев, с Нетко Итинов, с Колю Карамфилов. При всички случаи много ще се зарадваме един на друг. Там, ако присъстваме всичките. Сигурно ще седнем, ще изпием по чаша вино, но ние не се срещаме. Васил живее в София. Всъщност Нетко го няма, Румен го няма, Кучков, аз също не минавам моста. Нямаме вина, никой няма вина. Просто трупат са годините. Важно картините да звучат добре. Това е най-важно.